Здравейте, приятели! Аз съм Autodrive и днес ще ви покажа каква е правилната последователност за сутрешно стартиране на автомобила. Като общо правило, при паркирането трябва да сме го оставили с включена или първа, или задна предавка и задействана ръчна спирачка. След като вземете работното място, първото, което трябва да направите е да натиснете педалът на съединителя додолу и лекичко педалът на спирачката. След това освобождаваме от скорост, отиваме на свободна предавка и стартираме двигателя с контактният ключ. Освобождаваме първо педалът на съединителя, след това педалът на спирачката. Оставяме за около 30 секунди автомобила да работи на свободна предавка с задействана ръчна спирачка. За това каква е правилната последователност при потегляне ще се говорим следващият път. За да не го изтървете, палец нагоре и се абонирайте за канала.